Кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе мама, ще кажем да се мака Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми за какво гласуваш днес, какво искаш да се промени? Много добре знаете. Няма да... Кажи, не. искам чисти улици, искам... Защото, ама, кога ти кажем, не съм забутана, с около 31 живее. Таш трети, краката ми виж какво става, защото лавката ми, гараша ми, заведения фана, от собственик писто всички знаят. И имаше крави, продаде, остиш Кажи ми за каква промяна искаш да се гласува. 7. Бе, не 7, това е предизборна агитация. Спри се и ми кажи, бе, чужна. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисто лице, Фикрет се пече за избрая за номер. Чакай де, 12 милиард пари, яла виж нашата Сокола. А дозад боклък твърдят. А пред генеко става, копай него, взима първи проститутката, апартамент това на никой не гледи. Човек ето Козмов, Мехмет Асан, Октай, дори ги те всички боклък. И що измене? Яшар Исмаил Ахмедов трябва. Не е да бъде Асанов, Асана жената моя Леле. Колко деца и внуци имаш ти? Аз 6 момче и 1 момиче. Кой ги храни? Кой ги храни? Женен, малка име, Тодор Живков името. Твоята търговия... Моята 3... Чакай, на кой е Тодор Живков името? Малка на Герги, това точкото. Тодор Живков името най-малка име, си не всички знае. Ти комунистка ли си? Ето, не е малък, 30-71 набор. Защо го кръсти Тодор Живков? Дали името взема, не е взема верата, всички български. Мина не го турна кошерката. Какво работи Тодор Живков? Пан на третия етаж пенсионер.